пътувам много. Била съм къде ли не. Тук ще се върна. Тук винаги ще се връщам, защото това място е състояние на духа. Обикнах този бряг, сребърен като побеляла глава на мъдър и великодушен мъж. По изсечените остри сипеи като дълбоки белези са скрити знаците на древни победи. На крах, измяна и любовна обреченост. По тези места е открит най-древният храм на богинята майка Кибела. Тук белеят останките на крепостни стени на траки, елини, римляни, славяни, прабългари, османли и византийци. Кой ли не е минавал тук и не е бивал обсебван от желанието и мисълта да остане завинаги. Как все пак е започнало всичко? Не е възможно да се избавиш от този въпрос при толкова мистични послания. Те те отвеждат към самото сътворение. Знаците на древността тук дебнат от всякъде. Иска им се да предадат някакво мистично послание, непосилно за навикналите на клишета, на удобни, изкълъпени, терминологично и отлежаващи в дебелите исторически книги и прашните кабинети теории. Проумяваш, че всичко се повтаря, че всичко отминава, но има нещо, има още нещо и сетивата ти вече отдавна не са пет. Тук се случват чудеса. Обзалагам се, че повече откъдето и да било на друго място. Американските учени Уилям Райан, Уолтър Питман, Робърт Балард нагазили във водите на най-тъмното море, като в приказките, разказвани по тези места, и излизат оттам убедени, че именно тук е акостирал мистичният Ноев ковчег. Не е ли чудо мистериозната древна чиния, открита от професор Петко Димитров на дъното на морето? За какво търсим Атлантида в Средиземно, когато нещо подобно на нея да е в Черно море? Един хубав ден на 16 юли беше, 1985 година, търсейки подводни селища, на дълбочина 93 метра попаднах на подводно селище. И по едно време видях една издатинка. Спряхме с моите съекипници, продухахме тинята и изчакахме докато се разсее облака от тиня, който е във водата. И видях един ръб. Е този ръб на тази чиния. Вътре в самия плажов пясък беше забит този предмет и доста време усилия положихме да не го щупим и да го извадим цял. Той беше фанат от механичната ръка и аз го гледах през иллюминатора на подводната лодка. Тогава, още долу на дъното, предположих, че е от некропол, от някакъв гроб. Тогава много от хората, които бяха на борда на кораба, не повярваха. Много хора си задаваха въпроса, било ли е изработка на такъв предмет по техническите възможности на тогаващите хора? Това е преди около 8000 години. И обърнете внимание на другото. Писмените знаци, които се намират тук, никой не повярва, че върху чинията има писмени знаци. До сега се смяташе, че най-древната писменост е шумерската писменост. На базата на намерените от Джордж Смит плочки в района на Ниневия. Някои от знаците, които се намират върху самата чиния, ги има в шумерското писмо. Повечето от тях. Аз не твърдя, че шумерското писмо и това писмо, което се намира тук, е едно и също. Това не мога да ви кажа. Но ние смятаме по принцип, че тази писменост е предхождала шумерската. Буквите, убедена съм в това, са код. Те не се дават токота и на никой народ и не се раждат по някакво стечение на обстоятелства. Тук над плочи, надгробни камъни, съдове и бижута от преди 1000 години могат да се видят над 9 писмености. Учените не са намерили дефиниция за това спокойно съжителство на култури, религии и етноси. В близост до Балчик, там където е открит езерния град, учения Стефан Гай твърди и привежда различни експертизи и анализи, че е открита най-древната писменост в света. Далеч преди появата на неговата теория, изследователите се опитваха да разчетат и друг древен текст, този от село Езерово. За да разбереш тайният език, онова отвъд шума на говоренето, е нужно да станеш отново дете. Дали са минали от другата страна на огледалото възрастните достолепни учени от рационална Америка, или просто фактите са си факти.
Времето е оставило белези, че някога преди хиляди години най-тъмното море е било сладководно езеро, край което е кипял живот. Раят обаче е бил разрушен по Божия воля, с наводнения и катаклизми. Може би, за да се даде ново начало на нова любов, която ражда и непозната до тогава цивилизация. Дали потопът е превърнал сладководното някога езеро в морето на тайните, следва да се доказва. Аз обаче знам, че този устремен към вълните бряг ронлив, тленен и деликатен като пясъчно изваяние по силата на случайност е предпочетен от беговете и хората на 7 цивилизации. В момента влизаме в свещеното пространство на разкритият през 2007 година античен храм в съвременния град Балчик, античният Дионисополис. Това се оказа една от археологическите сензации на изминалото археологическо лято и може би един от най-атрактивните археологически обекти, откривани до момента в България, както и най-добре запазеният еленистически храм. Това е храма на великата богиня Майка, почитана на това място с подимето или прозвището Понтийска богиня Майка или богиня Майка Понтия. Каква е връзката между дервишите софисти, учителя Петър Дънов, на когото дори Айнщайн се прекланя за проникновенията и синтеза на всички изкуства и религии, който постига в своето учение? Какво правят тук траките, християнските божества и дори атлантите, предшестващият Homo sapiens митичен вид? Те съжителстват на едно специално място – Текето в село Оброчище.